Exclusive online partner of the WSOP Europe. А има ли, чакай, има ли криза в Левски според теб? Не знам, а има. Малка. В Левски в момента не мисля, че има криза. Просто нямахме много шанс, късмет за матча с беларусците. Значи очакваш вече нещата да си във ред. Да, да. Просто късмет. Батков, че не връща Наско Сираков. Според теб трябва да се върне Сираков и може би и Стоилов. Сираков е естествено и Стоилов. Това е, това е. Само Мъри. Ами, най-вече ръководството. Тодор Батков се казва. Ръководството. Тодор Батков си е най-големи виновен, че докара тук един буклук на татиното. На времето имаше един Венци Стефанов, на това Венци Арсов, на Йончо Арсов, сина му същия буклук беше. Сега и то нито на времето Велислав Вуцов нито беше футболист, като хората, аз поне съм по-възрастен, аз съм на 57 години, от 40-45 години гледам футбол и познавам много добре ситуацията. На времето, тук си беха, имаше си кадри, треньори, футболисти. Дойде това на едно и нищо не направи. Най-вече шурбаджанщината играе основна роля. Вили Вуцов, действително, че е строгичък, освен красъци, то трябва и футбол. То, ако ставаше с красъци, да ви кажа, аз лично щях да стана треньор на националния отбор и да спечелиме титлата даже. Аз съвсем откровено ви го казвам. И не ми е удобно да ви кажа какви глупости ми казаха, че говорил, че ги е псувал там и какви ли не, и ги е ругал. Така не съм псувал футболистите. Еми, така ми разправя, че ги е ругал. Аре, мога да не ги е псувал на майка, но ги е ругал, правил ги е на маймуни. Защо? Защо? Като не можеш да ги наредиш, та не си ходи. Какъв е изхода? Изхода ще видим сега. В Кокала доверие нямам. В Кокала доверие нямам. Трябва да си дойде с един стабилен треньор. Според мен или това трябва да бъде или Херо, или да си върнат Мари, за да оправят положението. Според мен е като че ли кризата се състои в липса на голъджи и в липсата на стабилна селекция. Ето това е. Просто като че ли самата политика на клуба. Като че самата политика на клуба играе основна роля в това нещо. А какъв е начинът да се разреши тази криза? Не мога ти кажа. Да върнем Мари Стоилов, може би. Exclusive online partner of the WSOP Europe.